Give me freedom, give me fire, give me reason, take me higher. See the champions, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets are. Добър вечер на господин Иван Кузманов. Как идвам, че? Само през трупани! Само през трупани! Аде, бе, три ли? Уважаеми зрители, предстои да се играе футболната среща между отборите на ПФК Чичовци и отбора на МФК Българи Атака. Трети кръг за купата на лигата. Съставите на двата отбора. За ПФК Чичовци, номер 1 Цветан Кошарски. Номер 6 Руми Благоев, капитан на отбора. Номер 21 Васил Мавриков. Номер 7 Александър Кюркчиев. Номер 3, новото попълнение, Калин Стаменов. Номер 4, Алексей Степанов. Номер 9, Кирил Колев. Номер 10, Банко Механджийски. Номер 11, Йордан Янакиев. Номер 13, Георги Христов. И номер 99, Павел Ставрев. За МФК Българи Атака, сини екипи. Номер 10 Дани Ушагелов. Номер 9 Росен Тучаров. Номер 1 Вангел Яков. Номер 6 Светослав Светомиров Дуди. Номер 38 Светослав Методиев. Номер 7 Радослав Богданов. И номер 8 Емил Петков. Съдя на срещата Богомил Маринов, мечката. Среща се предава пряко по телевизията по канал Близо ТВ в мрежата на Близо. Браво, браво, браво! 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 Браво,
Προς τελεύω, προς τελεύω, πλέον και. Καλήνε! Λάω καλή! Ajde, vrvi, Dani! Vrvi, Dani! Vrvi, Dani!
Daj Popka, daj! Ali više, Emo! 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 Ne, ne, ne! Gol, gol, Cristóvão.
ПФК Чичовци увеличава резултата на 2 на 0. Ой, викаме, не, не, не. Не го види нищо, айде, нищо, без нищо. Банко, банко, двамата пред топката, банко. Жоро, пред топката, Жоро! Назай, назай, дръжте в нас! Дайте нищо, 2 на 0, нищо. След гол от Данил Шекелов, ПФК България атака намаляват резултата на 1 на 2. Ай, първо!
Ванко! Сам! Иди сам! Идва! Да, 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 да
Ovo je šipi, Zure. Ovo je šipi, Zurka.
Така.
Ajde,
Чисто!
Десно, десно! Браво, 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 давай, давай. Ясно ти имам. Хайде, бабко, ей! Вече коя минута? Тъгай! Не, чеки да пощаме! Сам, чеки да пощаме! Тъгай, сам! Не, гадай тази. Влизимо, влизимо, не му дай да лъжи! Влизимо, влизимо! Не! Да лъжи! Добре, те са прият пута, шак
чакайте, ти бие после пак. Вече каза, цепка ръка. Не, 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 направо това бие. Павка, вече няма проблема. Защо е? Защо е чакал? Защо е чакал? Значи, бие после и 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 Ай, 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 така ме право! Да не съм разпо! Боле! Еве! Боле, боле! Чекай, сапи, ти остави като боле! Лафия! Лафия! Ти си до мене тук! Ей! Ей, там бе! Не ме гледате, ние се смеял оттам сам. Дай към него! Бабчека, ако на бас посетва ме го. Бабка! Е, не това е това си. Е, дайте си посетва. Браво, Жоро. Не бе, те се посвърваш на хора дуста. Бие, бъде да бие дука. Не, се посвърваш така. Ти да мисля, това сте нама, не можеш, помните го. Яхо, нахи. Залата нема. Десо, има една дума да кажеш. Десо! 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 Това са един въпрос. Иска да ме картокират от Макдоналдс. Но те са в Б група. Няма право, не. Няма. Не. Добре. Хайде се ти сега. Нищо ме, добре. Павка! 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 Ева, тук, стига тук. Ай! Я бачи не дам на дуста, бати начин. След края сме на двобоя между отборите на ПФК Чичовци и МФК Българи. Разговаряме с един от най-култовите футболисти в Чичовци и в лигата, господин Павел Старев. Павка, много добър матч и за двата отбора. Доволен ли си от победата? Благодаря. Доволен съм от победата. Още повече млади момчета опанаха се. Се справихме. С много смени и почивка. И шанс се справихме. Като че ли почва? И много във вратата. Да, имаше така доста положение да спаси. Почнахте много добре, после малко така се отдръпнахте. Защо така наприливи и отливи беше днес Чичовци? Защото детко е на 200 години, аз съм на 100.
Треба да почиваме. Не може да издържиме пълни 50 минути на топ ниво. Треба да почиваме, спадове в игрията и така. Добре, вече сте в четвърти кръг. Още 2-3 кръга до финала. Предполагам, че мечтаете за един финал. Кои останаха силни? Ами още не са се доиграли всичките отбори. Сега вие сте от първите мачове за третия кръг. Еми мечтаме там. Полуфинал, пък какво стане? Донеме полуфинал. Ние не сме максималисти. Какво дойде това? Да е добра играта и да няма разправи. Днеска беше добре всичко. Мина кротко, момчета добре. Всичко под контрол. Да отидем малко към неделната лига. Пропуснахте две точки от, т.е. равния с Версо Травел. Къде ще ги наваксате и ще спрете ли бригада? Много на бригада им направихме неочаквана ваканция. Синьо лято. Обаче ще се опитам. Се надяваме те да сбъркат, което е малко вероятно, но се надяваме те да сбъркат и ние да не грешим. Дали ще стане? Ужаляват. Смяташ ли, че титулата ще се реши само в прекия двубой или и двата отбора някъде ще сбъркате? Значи аз мисля, че най-големата изненада първенството ще бъде, ако Чичовци станат втори поне. Поне втори, нали? Не говоря за първи, за първи не го смятам. Ако сме поне втори, ще е най-голямата изненада. Каквото направим след трето место е добре дошло за нас. Предполагам, че си доволен от двете нови попълнения, Аксел и Калин Стаменов. Много доволен, млади момчета дигнаха нивото, помагат. Общо взето Калин ни влачи днеска. Аксел и той ни влачи тук 2-3 сега, въпросът, че не може да идва постоянно. Ангажиран. Също колаца, тук ще помагат, кога ги няма, се борим без тях. След две седмици сте на един ваш турнир на Албена. Надявам се, че отивате с амбиция да го спечелите. Не след две седмици, сега да пътуваме. Сега да пътуваме и печелиме го, отиваме, имаме си вземе футболния турнир и волейболния. Там си имаме традиции, трябва да се спазват, не трябва да се нарушават традициите. Добре, успех. Успех и на вас.